Здравейте, вие сте с Playbox, а това е Wolfenstein The New Order. Последната част от поредицата родила First Person Shooter жанра ни отвежда в една алтернативна реалност, където нацистите са спечелили войната с помощта на открадната технология и управляват света. Ние отново влизаме в ролята на капитан Биджей Бласковиц и задачата ни е да освободим планетата от немската военна машина. Играта предлага много интересна и подробно разказана история и макар че това сигурно ще ви се стори като плюс, има и отрицателна страна. Начинът на разказване е леко отекчаващ на моменти, има прекалено много кът сцени, които отнемат значително количество време, което можеше да бъде по-добре прекарано в изтъняването на есесовските редици. Bethesda са майстори в атмосферата и тук също не са се изложили. Графиката е малко поостаряла и тежка, но е на достатъчно високо ниво, за да ни помогне с пълното потопяване в вселената. Звукът е почти перфектен, от музиката до ефектите на околната среда и диалозите на пазачите има моменти, в които просто ще спрете, за да чуете какво си говорят хората около вас. Този път няма да имате свръхестествени сили на помощ, само оръжие и умения, които се отключват ако направите определени неща, но така получавате изчистен геймплей, който се нагажда по вашия тип игра. И макар че усещането, че гледаме филм надделява на това, че пълним каски с олово, играта е чисто забавление и дълго време ще ви държи прилепнали за стола. Това беше Wolfenstein новия ред, аз съм Здравко от Gamebox.